Здравейте, аз съм Дани. Извинявайте, че предавам фронта и съм с Windows. Опитах се да инсталирам Linux, обаче не ми стигна времето. Искам да ви покажа една програмка, с която няма ви болят очите, като седите на компютъра. Някой има ли този проблем? Някой го болят очите? Ние тук сме програмисти. Да. Това е Iris общо взето. Сега ще ги отворя. Има и за Linux. Представлява едно е такова прозорче. На определен интервал от време, мога ви напомня да си почивате, да станете, да се разходите. Излиза едно такова перде. Не знам дали се вижда. Някой чувал ли за Flux? Flux някой? Да. Преди 15 години намерих един нов фоторецептор в окото, който се казва меланопсин и който общо взето това, което прави, когато ние гледаме синя светлина, небето, ни се измества биологичният часовник. Тоест спиме по-трудно. Да, това, което го има в Iris е да може да ви прави цветовете на екрана по-червеникави, когато стане вечер, така че можете да спите по-добре. Нещо такова, не знам дали се вижда. Да. Това е color температурата, подобно на Flux, ако някой е чувал. Намира автоматично локацията. Друго нещо, което е много вредно при мониторите, 95% от мониторите не струват. И включително и вашия, почти съм сигурен. Защо е въпрос? Когато вие си променяте brightness-а на монитора, има отдолу нещо, което 95% от мониторите го правят, те променят, работят с шим подсветка, която е широко импулсна модулация. Това, което правите, вашия монитор има свети, нали, премигва. То долу са едни LED диоди, те премигват постоянно в някакъв херц рейт. Нали, така. Когато си намаляте брайтнеса, то херц рейт се намалява. Когато се намали, окото ви почва да се синхронизира с него и ви боли. Може да си мислите, че свети по-малко, но ви боли. Как го решихме това с Iris? Има брайтнес, само се контролира софтуерно през видеокартата, изглежда нещо такова, има едно слайдърче. Да. И общо взето е това. Показах ви за почивките, някой ако е фен на помодорото, има нещо такова. Може да избирате си колко да работите, колко да почивате и така нататък. Има изкуствен интелект за всичко, колко често мигате, обаче аз тук нямам камера, не съм се подготвил с камера да ви го покажа. Може да си изтеглите тази програмка, ако случайно ви е интересно, сега не знам дали ще ви е интересно. Мен лично ми е много интересно, аз това правя по цял ден. Да. Това е сайта. Минаха ли 5 минути? Окей.